министърът на външните работи Кристиан Вигенин. Добро утро в нашето студио. Добро утро. Започваме с Украйна, с най-горещия картоф, защото буквално 3 дни остава до 29-ти, когато във Вилнюс ще бъде срещата на върха, където ще участва и нашата държава, и Украйна няма да подпише своето споразумение. Кажете, какъв е този сигнал въобще към европейските граждани, към света? Защо Украйна стигна до тук? До революция буквално. Ако имаше лесен отговор, сигурно щяхме да сме го намерили вече и споразумението да бъде подписано. Анализа сочи. Но първо, наистина Украйна се намира в една трудна ситуация, защото икономически нещата не вървят добре. Затрудненията в търговията с Русия се отразяват сериозно вече на държавата, а оттам и на гражданите. Бих казал, че Европейския съюз може би не успя на време да компенсира тези затруднения и заедно с това Европейския съюз представи изисквания на Украйна още миналата година, с които тя се ангажира да се справи, но едно от тях така и остана неразрешено, именно отношението към бившия премиер Тимошенко. Която в момента е на плакатите на революцията. И на демонстрациите в Киев. Ако трябва да бъдем честни в тази ситуация, истината е, че точно сегашното правителство на Украйна и сегашният президент на Украйна направиха много, за да се финализират преговорите по това споразумение, за да се парафира. Забавянето на подписването доведе и до сегашната ситуация. Знаете, че понякога, когато един въпрос се отложи, неговото решаване става все по-трудно и все по-трудно. Да. Но господин Вигенин, има и още едно тълкование. Но все пак, ако позволите, самото украинско правителство и президента заявиха, че те не казват окончателен край на това споразумение. И Европа така заяви. Така да се каже, нашите врати остават отворени. Ако ситуацията в Украйна се промени, ако бъде взето друго решение и междувременно Европейския съюз намери начин да компенсира загубите на Украйна от затрудненията в отношенията с Русия, това може и да стане факт. Но нещо трябва да бъде ясно. Ние уважаваме избора на всяка една страна от източното партньорство, до това доколко и докъде иска да стигне в отношенията с Европейския съюз, но много държим този избор да бъде осъзнат и на база на националния интерес, а не поради натиск отвън. Но тук анализаторите провиждат и наистина много неща сочат, че става дума за един фронтален сблъсък Евразия, Европейски съюз. Все пак Украйна не е каква да е държава. Тя чисто геостратегически се намира на много важна позиция. Това са 50 милиона граждани и никак не са без значение за бъдещето на Евразийския съюз, както го именува Путин, и за бъдещето на Европейския съюз от тази гледна точка. Бих коментирал това така. И аз самия, и много от колегите, особено от Централна и Източна Европа, настояваха за малко по-гъвкав подход по отношение на Украйна, именно осъзнавайки стратегическата важност на това решение. Не подписването от страна на Украйна, не ангажирането в такава степен, пак казвам, поне на този етап, не е от такова съдбовно значение за Европейския съюз. Може би затова и подценихме това. Но истината е, че без Украйна идеята за Евразийски съюз или някакъв друг такъв тип евразийска общност, интеграционна, остава под въпрос. Няма как да се случи. Именно за това и на едно от заседанията, които имахме преди около 2 месеца, след решението на Армения да се включи към Митническия съюз и да изостави вече договореното споразумение с Европейския съюз, един от колегите каза, изглежда ние така гледаме на източното партньорство по-малко сериозно, отколкото самата Русия. Но подчертавам, източното партньорство не беше създадено и не е създадено и не работи за да се конфронтира с Русия в тези страни, а да създаде възможности за стабилност, за икономическо развитие. И се надяваме от тук нататък Европейския съюз да бъде малко по-активен в контактите с Русия. Вие бяхте вчера проявихте. Не искаме конфронтация. Няма смисъл от това. Ние искаме стабилност в... Ще имаме ли роля в тези преговори от тук нататък? България, вие скоро бяхте в Украйна, имахте възлови срещи. Ще ни възложи ли Европейския съюз някаква мисия в тези разговори? Аз мисля, че специална мисия едва ли е необходима, но ние участваме активно във всички дискусии на равнище Европейски съюз със своите познания за региона.
информационна, своята експертиза. Надявам се да се вслушват малко повече в нашия глас. Аз самия и лично положих немалко усилия нещата да се придвижат напред. Бях в Молдова, за да подкрепя също Молдова, на която предстои да парафира сега. И Грузия предстои. Имахте среща с външния министър на Грузия. Точно така. Грузинският външен министър Майя Панджикидзе беше вчера в София, не случайно. Буквално дни преди срещата в Вилнюс. Тоест играем важна роля в това източно партньорство ние с Европейския съюз. Смятам, че да, още повече, че аз бях в контакти с колегите от другите страни, от партньорството Беларус, Азербайджан, Армения. Ние имаме специфични познания, специфична експертиза и познаваме добре региона, нас ни познават добре и наистина можем да играем по-важна роля от тази, която и доскоро сме имали. Не случайно и аз самия проявявам тази активност, защото това е важно за България, но е важно и за Европейския съюз, когато страни като нашата, които са познати с по-умерената си, бих казал, така неутрална често позиция към процесите, да помагат, за да върви източното партньорство и отношенията с Европейския съюз напред. Аз мислих, като чух, че сте се срещали с външния министър на Грузия, че сте обмислили план за общи действия срещу Симеон Дянков, защото в Грузия също имат тежки поражения от неговото пребиваване там, но има ли разговор на тази тема? Можете ли някакси да ограничите вредите от това? Не обръщаме чак такова внимание на миналото, опитваме се да гледаме напред и това мисля, че се случва. Постепенно ще се преборим с наследството на хора, които мислеха повече за числата, по-малко за хората. А как ще се преборите с тази зависимост наша като членки на Европейския съюз от Русия като енергиен източник? Цяла Европа е зависима от Русия и затова са толкова предпазливи и внимателни всъщност. И как ще обясняваме новите неща, които се случват в областта на енергетиката в България, които съобщи и Драгомир Стойнев вчера в нашето студио с строежа на 7-ми реактор на АЕЦ Козлодуй от Уестингхаус? Първо, енергийната политика на всяка страна е преди всичко нейно собствено решение. Това така звучи, да, но иначе не е точно така. Това е в основата. В смисъл такъв, че решенията, които взимаме и предложенията, които се правят, са на база на българския национален интерес. Оттам нататък ще работим за това този интерес да бъде уважен. Ние няма как да премахнем изцяло зависимостта си от руските енергийни доставки, а няма и смисъл, защото в края на краища това впрочем е взаимна зависимост, защото от Русия идва газ, нефт, а от нас идват пари, които плащаме за това. Така че не може да се счита, че тази зависимост е еднопосочна. Но ние работим активно за диверсифициране на трасетата, на доставките. Вярно е, че Южен поток е един от големите европейски проекти. Който ни напрегна с Украйна обаче. В известна степен, да, това не е новина. Естествено, всяка страна би искала да запази за себе си ролята на транзитна, което значително вдига и нейната цена, така да се каже. Но ние пък, нашия национален интерес е такъв, ние да не зависим от транзитни страни, така че няма силен сблъсък не е някаква целенасочена политика. Ние, пак казвам, защитаваме нашия национален интерес с това. В същото време се работи активно и аз миналата седмица бях и в Унгария, където има някои идеи за създаване на регионален централно-европейски газов пазар, който да включи страните от Югоизточна Европа, особено Румъния, България, Гърция. Каква перспектива е това? Перспективата е доста близка, защото след като беше направен избор за доставка на азербайджанския газ не през проекта Набуко, а през трансадриатическия тръбопровод, който ще мине през Гърция, има наистина съвсем перспективна идея, освен доставка на газ от Гърция за България, нещо, което вече е гарантирано, чрез националните газопреносни системи допълнителни количества газ да се пренасят до съседните страни, включително и до Унгария. Така че алтернативата реално съществува. Присъства. Но, и ще продължим в тази посока, за да моля ви за един коментар, защото времето напредва. Искам обязателно да поговорим за бежанската вълна. За един коментар и отношенията ни в енергетиката с Русия, и отношенията ни с Съединените щати са извън отношенията на Европа и нейната стратегия за енергийна сигурност. Как сега ще балансираме в тези три посоки? Просто доста напрегнато е. Ще кажа само, че те не могат да бъдат извън, в смисъл, че има общи европейски правила, които ние спазваме и ще спазваме. Но трябва да се обясняваме и тук и там. Това е нормално, който и каквото да прави в Европейския съюз. Не да се обяснява, трябва да информира, да получи съответните
така, положителни становища. Аз нямам колебания нито по отношение на Южен поток, нито по отношение на въпросния седми реактор. А по Ние ще отношение на спазим правилата. На АЕЦ Белене? АЕЦ Белене, това е проект, който бих казал, че не сме загърбили изцяло. Чакаме икономически анализ, както обяви премиера. Ако се прецени, че този проект е ефективен, той може да бъде рестартиран. Пак не виждам проблеми с Европейския съюз в това отношение. Ще направим всичко необходимо, каквото и да правим в България, да бъде съобразено с европейските правила, но преди всичко да бъде съобразено с българския национален интерес. Добре, господин Вигенин, обаче проблемите с Турция са очевидни. Всички анализатори казват, че тези неблагополучия с беженските вълни в България идват и от недоброто ни сътрудничество и недобрите споразумения, които имаме с турската страна. Вие имахте срещи съвсем наскоро. Съветвате тук анализатори и евродепутати включително да подновите спешно тези срещи и да предприемете спешни действия. Кажете, как можем да убедим турската страна, че потока трябва да минава през тяхното сито първо, преди да влиза в нас неконтролиран и каналджиите да ги извеждат емигрантите? Всички необходими действия са предприяти. Кои точно? Бяха осъществени контакти на най-високо политическо равнище и по линия на Министерство на вътрешните работи, по линия на Министерство на външните работи. Предстои до края на годината да се проведе Централната смесена комисия по едно споразумение за граничните инциденти. Господин Вигенин, вижте, морската граница защитаваме ли е някак? Защитаваме, разбира се. Ние сме шенгенска граница, т.е. готови сме да бъдем шенгенска граница, ние сме граница на Европейския съюз. Тази граница ни е да такава, сухопътната. Има пълен контрол на границите на България, които са и европейски граници. Няма никакви притеснения нито за нас, нито за Европейския съюз. Но като реагирате така, все пак за да се случи нещо, за него са необходими две страни. Нали не очаквате ние сами, без ангажимента на Турция, да направим каквото е било от нещата, точно за това става дума, за подновени, по-интензивни контакти. Набелязват ли се такива? Да, набелязани са. Това ви казвам. В средата на декември предстои заседание на тази комисия, на която ще се коментират съвсем конкретни въпроси по по-нататъчното съвместно наблюдение на границите между двете страни. Съвместни патрули ще има ли? Съвместни патрули се планират. Финализирано е споразумението за съвместно наблюдение на границата и предстои в скоро време подписването на това споразумение. Работи се по създаването на тристранен център между Гърция, Турция и България. Тоест, пак казвам, всички необходими мерки са предприети. Извършва се сега, започна вече строителството на преградните съоръжения по част от българо-турската граница и заедно с това не сме спрели да оказваме необходимия натиск и по отношение на Турция и по отношение на Европейския съюз да се ускори работата по споразумението за реадмисия, което е ключов въпрос. За съжаление, то е обвързано и с други въпроси, но струва ми се, че има все по-голямо разбиране от страна и на Европейския съюз, че това трябва да бъде ускорено. То е парафирано още през 2012 година, просто не е подписано, не е ратифицирано. България тук не може сама да направи нищо повече. Така е, господин Вигенин, така е. Стои и си питам. Заедно с това, все пак да кажа, че турската страна прие сериозно сигналите, които дойдоха от България. Имаше сигнали за разбити мрежи каналджийски към България и към Гърция. Потока и към България е намалял. Допълнение, разбира се, и на мерките, които нашето правителство предприе, дават резултат. Но не бива да бързаме да хвърляме вината изцяло на Турция. Моето разбиране е, че първо няма целенасочена политика от тяхна страна и второ, сигналите, които дойдоха от нас, се приемат сериозно. И самата Турция разбира добре, че няма интерес да създава впечатление, че умишлено създава проблеми и пренасочва имигранти към Европейския съюз. Оставяме на страна, че ние сме първата страна. А отделно от всичко това, разбира се, много по-активно работим и за обща европейска политика, заедно с другите страни. Която чак до година ще се изработва. Господин Вигенин. Няколко етапа има. Да, няколко етапа. Така че спешните мерки вече са на лице. Оттам нататък предстоят дискусиите и решенията. Знаете ли, има една хубава поговорка: докато мъдрите се намъдруват, лудите се налудуват. Предстоят европейски избори. Националистичната вълна е във възход. Вижте какво публикуват, какво мерят социолозите. Аз ви разбирам, но какво предлагате? Ами да побързате, както се казва, малко по-енергично. Това, което зависи от нас, ви гарантирам, че е направено. Ма не от вас конкретно.
от цялата мен тази общност на това високо ниво. Не, разбирам ви, но значи България, заедно особено, тъй като сами не сме достатъчно силни, но заедно с останалите страни по южния фланг, така да се каже, на Европейския съюз, работим изключително активно, но това е голяма машина с различни интереси. Няма как да направим нещата толкова бързо, колкото ни се иска, но те се движат и съвместно мерките, които се взимат на европейско равнище, тук в България и съответно в отношенията с съседните страни, тъй като не е само Турция, работим активно и с Гърция, смятам, че започва да дават резултат, но големия въпрос е, и трябва да сме наясно, докато има война в Сирия, ние в момента се борим с последствията. Ние ограничаваме последствията. Основната цел и задача, и това е друг елемент от нашата работа, осъзнавайки, разбира се, нашата тежест в глобалните отношения, все пак ние работим и там активно. Докато не се спре войната в Сирия, ние каква роля и позиция имаме по въпроса? Работим активно, насърчаваме всички усилия, които се предприемат по отношение на свикването на новата мирна конференция, втората, впрочем. Тя предстои да бъде реализирана през януари, ако нещо негативно не се случи междувременно. След споразумението за химическите оръжия на Сирия се създаде една добра атмосфера, която да позволи следващата стъпка, спирането на войната, определяне на основните параметри на един преход в Сирия. Това е начина да се спре допълнителното излизане на бежанци от Сирия към съседните страни и оттам към нас. Това е целият комплекс от мерки, ще даде резултат. Но наистина предизвикателството е голямо, още повече се случи в много кратки срокове. Буквално през август започна това рязко покачване на броя. Едва ли обаче не се е знаело предварително. Европа се оказа крайно неподготвена за... Факт е, България също смятам, че в предишния период подцени въпроса, очаквайки, че някакси ще ни се размине анализа. Не, когато зъб те заболи, той в крайна сметка отиваш на заболекар. Няма как. Сега, нещо много важно, защото малко време ни остава. Наистина евроизборите наближават. У нас като че ли така, въобще думата избори е мръсна напоследък, но тя ще премине кампанията под тази вълна на национализъм, стигаш до ксенофобия и до крайно отрицателни и дори неприлични изяви на големи групи хора. Кажете, как ще убеждаваме, че общността е нещо прекрасно при положение, че има национализъм в дивата му форма? Това, първо, бих казал, че не е проблем само за България. Да, не е само за България. Англия... Например, България е потърпевша от такова отношение? Навсякъде има основания някакви, върху които безотговорни, би ги нарекал, политически сили градят своята популярност, което е един много деструктивен начин да търсиш популярност. Но е факт и ние трябва да направим всичко необходимо умерените политически сили в Европа, проевропейските, да успеят да обяснят какво предлагат, да мотивират своите избиратели, защото има един допълнителен феномен, който ще ни изиграе лоша шега, ако не успеем да го преодолеем. В европейски избори поначало избирателната активност е по-ниска. Проевропейски настроените избиратели имат склонността по-малко да участват в такива избори. Националистите, антиевропейците, ксенофобите имат склонността точно в такива избори да се мобилизират, от което тяхната реална тежест в следващия Европейски парламент ще бъде по-висока, отколкото реалното им влияние в обществото. Огромна опасност. От сега работим за това и впрочем самото Министерство на външните работи започва една серия от такива информативни срещи, конференции, в които да обясни значението на европейския избор, насоките на развитие на Европа. Първата от тях ще бъде на 9 декември. Зависи от всички нас и много разчитам и на вас, журналистите, подхода да бъде все пак информативен и да не се търсят сензациите специално тук и не винаги това, което е интересно е като идеи, които идват от крайните националисти, си струва да бъде широко отразявано. Все едно хората трябва да знаят и опасностите, понеже буквално сме в последната секунда. Кажете, точно по линия на антиксенофобията, какво прави България и как реагира на отношението на Великобритания към отварянето на вратите за трудовия пазар за българи и румънци? Буквално ежедневно следим какво се случва. Това е ситуация, която наистина много неприятна. Не бих го нарекал на Великобритания,
То отношение на една политическа сила, която натрупа популярност. Абсолютно необосновани и неоснователни са кампаниите, които се водят срещу българските граждани там. Но ще можем да бъдем по-убедителни след 1 януари 2014 година, когато ще се срине цялата тази кампания, когато всички видят, че няма да има такава вълна и че българите не са опасност за Великобритания. Само чакаме да се срине ли кампанията или правим нещо да се срине? Не, работим активно. Нашия посланик там е в постоянен контакт и с властите, информира. Аз самия съм планирал посещение в Великобритания през януари, в края на януари по-точно, където ще можем по-конкретно вече и на база на реалната ситуация в Великобритания да покажем, че тази кампания е лишена от основания. Междувременно търсим съдействието и на Европейската комисия, за да бъдат спазени европейските правила. Да, тя заплашва с наказание, но англичаните особено не им пука от това. Аз смятам, че самата партия на независимостта Великобритания ще стане жертва на собствената си кампания. В момента няма чуваемост, особено в част от медиите, за положителните послания, но този шанс ще се върне още през януари, когато се види, че нищо няма да се промени в Великобритания. И вярвам, че те ще платят политическата си цена за това, което направиха. И разбира се, ние ще предприемем необходимите мерки също да защитим българските граждани. Това е една недостойна кампания и ще получи своя отговор. Така, разбираме от министър Кристиан Вигенин, че България полага всякакви усилия, макар и не толкова демонстративно, за защита на достоинството на българските граждани и срещу кампанията, която Англия провежда срещу нас. Предстоят трудни разговори с Украйна, в които очевидно ние ще имаме и активно участие. Благодаря ви, господин Вигенин. Успех по време на